Венче на снимачната площадка си. Хайде, бързо, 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 бързо. Здравейте на всички! Днешното видео е много специално и се казва Huge Summer Haul. Ще ви покажа какво си взех през последните дни. Също така, преди да започнем, искам да ви кажа няколко важни неща. Първото е, че това видео е част от Гига колаборация и общо сме 20 влогъри. Руми Колева, Аделина Петкова, Слави М, Тип-Топ Коко, Суна Шакирова, Дарина Метанова, Дониана Иванова, Ивка Дачева, Стилиана, Виктория, Вали и Тони, Мими Савова, Марти Карти DIY, Любо Рангелов, Ана Мария, Яна Смайл и Пламен Илиев. Много се радвам, че всички влогъри се съгласиха да участваме в тази гига колаборация. И второто нещо, което искам да кажа е, че това видео е първото ми от поредицата за лятото и съм ви подготвила поне още 10 на различни летни теми, така че се надявам да ви харесат. Също така линкове ще има към клиповете на другите долу в описанието, както винаги, и не забравяйте да ги видите, защото на всички видеота са с разнообразни теми и нека да започваме към моето видео. Първото, което си взех, са ето тези фунийки, които изстрелват топчета и са наистина много подходящи за игра през лятото с приятели. На мен много ми харесват. Второто, което си взех, си го търся от много отдавна и много срамно, че го открих. А именно този пояс Донат. На мен ще много ми харесва и според мен е много тъмблър. Подариха ми тези хилки с две топчета, розово и жълто. Следващото нещо отново е игра. Ето тези ръкохватки, така да ги наречем, и едно топче, което като го хвърлиш се залепва за тях. Взех си също така тази кутийка, която много ми харесва, защото капакът ѝ е гумен и се маха по много як начин. Много е тъмблър. И картинките са много сладки. Тези кексчета направо ми идва да ги изям. И тук има една панделка. Получих от майка ми ето тази кошничка, в която преди малко си държах тези неща, които ви показах, за да ми е по-лесно. И много ми харесва. Тук има две дръжки. Тъй като сме на тема игри, купиха ми ето тази много сладка топка на миньони. И още не съм я напомпала, но... Тези две цветчета мисля да си ги използвам за декорация. Този макарон ми го купи тате. И много ми харесва цвета му. Оранжево. Това също е една игра. Тук има две топчета, които се изстрелват. И това е като ръкохватка. Ето тук се слага топчето. Затваря се и после като го хванеш, го изстрелваш нагоре. И го хващаш. Много е забавна. Мисля, че ми беше подарък от мама. Нямаше как да минем без спинари. Та взех си първо ето този червения и после жълтия. Въртят се доста дълго време. С този рекорд ми е 4 минути и 57 секунди. Всъщност е доста забавно. Долу в коментарите ми напишете какви са вашите спинари. Подариха ми ето това сладко малко на шкафче. Много ми харесва. Отварят се ето така чекмеджетата. Вътре още не съм сложила нищо, държах си спинарите, но ги извадих. И отгоре това също се отваря. И тук има две дупки. От леля ми имам ето този прекрасен син шал с цветя. И ето това парфюмче. Много е симпатично, самата му малка форма. И мирише много свежо. Следващите две неща са от майка ми. Първото са ето тези чорапи, които са много сладки, много тъмблър. Имат готини надписи и картинки. Ето ги от другата страна. И са за маратонки. И второто е тази книга с приказки на Вилхелм Хауф. Интересна е. Получих също така този комплект. Следващото е ето тази рохличка. На мен лично много ми харесва. Отзад има ластик.
Също така, ето тук много ми харесват камъчетата. И надолу самата рокля е много нежна и много е удобна. Една блузка. Следващото нещо е един комплект, на който пише Workout и с него съм качила снимка в Instagram. Ето я. Много от вас го харесаха и ме питаха откъде е. Взех си го от един магазин за дрехи в града, в който живея. Ето го горнището, това е един кроп топ. Долнището е длин, който е 7-8 мисля. Да. И на него тук пише Workout. Много удобен за тренировка и много ми харесва. Подариха ми също така ето тези два чифта чорапки. Тези 3 гривни. Сега ще ви покажа една по една. Първата е ето тази прасковен цвят. Втората е лилава. И третата е в любимия ми цвят синьо. Идва ред и на ето тази малка раничка. Много е сладка. На която също бях качила снимка в Instagram или Story. Така изглежда отпред. Има един малък джоб, който всъщност побира повече неща, отколкото се предполага. И един по-голям. Също така много ми харесват самите капси. И отзад са дръжките. Тази чанта е страхотен винен цвят и е от манго. И като я видях, направо ме грабна и реших да си я купя. Ето е емблемата на манго. Тук има едно малко джобче, има един по-голям. И това е дръжката. Много е стилна. В един семпъл и красив цвят е ето тази раница, която получих преди няколко дни. Много ми харесват тънките и дръжки. Има един по-голям джоб и един отпред, който тук е като на възглавнички. И много ми харесва цвета и самата раница. Моделът е много хубав. Следващото, което получих е ето тази топка. Тя е водна, но всъщност може да се играе и навън с нея. И много ми харесва. Вътре има една по-малка топка в нея, ако виждате. Ето тази бялата. Ето, тук се вижда. Най-голямото нещо, което получих, съм го оставила за най-накрая. Ако си спомняте, в миналия хол бях показала едни камуфлажни панталони. Много си търсих и такава блуза и най-накрая намерих. Тази много ми харесва и е точно същия цвят като панталоните, а не са комплект, което е хубаво. И тук има паети. Нямаше как да не си взема и такива обувки. Камуфлажното стана много популярно и на мен лично много ми харесват. Те са с леко повдигната платформа и черни връзки и общо взето обувки. И отново бях качила снимка в Instagram, мисля. Това балсамче за устни. Страхотен розов цвят, много добре хидратира устите и аз по принцип обичам тези кръглите и този ми е един от фаворитите. Подариха ми още едни обувки, а именно ето тези много готини маратонки, които ми харесват, че съчетават двата ми любими цвята, розово и синьо, и преливат. Имат повдигната платформа, която много ми харесва и дишаща материя, също така връзките са много яки. И последното много готино нещо е това, на което в момента седя. Ето този стол Барбарон. Отново бях качила снимки в Instagram и съм много благодарна, че ми го подари Теди. Защото много ми харесва и аз отдавна искам стол Барбарон. Много е удобен, пухкав и много ми харесва. Това беше видеото за днес. Надявам се то да ви е било интересно и забавно. Не забравяйте да проверите каналите и клиповете на другите, с които е колаборацията. Също така искам да благодаря на хората, които ми подариха всички тези неща. Наистина съм им много благодарна. Ще се видим в следващото ми видео.